Здравейте и добре дошли в най-шумния бързо говориш бюти канал в YouTube. Аз съм Мики и днес ще се опознаваме. Това звучи толкова странно. Днес ще ви споделя няколко факта за мен. Доста хора ми писаха да направя Q&A видео, но тъй като тук нещата ги правя малко по-различно от установения ред и шаблон, реших да направим няколко рандъм, случайни факта за мен, които може би не знаете, може би сте се досетили, ако мислите по-често и имате дедуктивни способности, 100% сте се досетили за част от фактите. Но, да, първоначално щяха да бъдат 20, после обаче видях, че наближаваме да станем 2500 в YouTube и затова си викам, дай ще ги направим 25, така че след като казах това, хайде да станем 2500. Всички, които сте нови, между другото, здравейте, благодаря, че сте тук с мен и заповядайте в нашето семейство на Мърбейпс, както по принцип наричам в главата си моите сабскрайбъри. И... Welcome to the crazy ride! So yeah, let's get right into it! Five random факта за мен. Михаела! Моето истинско име. Едно. Ако имаше шампионат на пеене на Дисни песнички, аз щях да съм шампион. Така че много ми се иска да си направя Disney Song Battle, понеже знам всяка песничка от анимациите. И ако има някой от вас там в киберпространството, искате да си направим някой батъл, пишете ми. Мисля да си устроим един лайв чат, примерно, в Instagram. Две. Една моя съкровена мечта е да озвучавам анимация. 3. Ходила съм на уроци по почти всичко, което може да се сетите. Освен, разбира се, рисуване, съм ходила на уроци по валс, салса, тенис, плуване, бокс, балет, театър, пеене. Има и още, но в момента не се сещам. Се странно развита личност, какво да ви кажа. Или просто всичко ми омръзва. Зависи как го разбирате. 4. Гласът ми става несъзнателно лигав, когато вляза в магазин и помоля за нещо или когато питам непознат за нещо. 5. До 7 клас бях твърдо против псуването и бях goody two shoes. Обаче не знам после какво се промени и сега съм пълен каруцар. Good girl gone bad. I didn't choose the thug life. I did not choose the thug life. Въпреки предния факт, хич не съм конформист. Много мразя тъпи правила, много мразя да ми ограничават свободата по какъвто и да било нелогичен начин. Като цяло направо съм си анархист, обичам хаос, обичам... Абе, да, малко повличам хората след себе си. Добър пример за това, въпреки че има много примери, е как на един лагер, който не ни даваха да излизаме поради някаква причина, от хотелската база, открих как можем през задния вход, през един строеж да минаваме под портата, през пръхта. Се търкувахме и излизахме като престъпници. Да. Страхотно. 7. Супер съм емоционална. Това, затова може сте се засетили, но не, наистина смисъл, има ли тъжна сцена в някой филм? Смятай, че съм усополивила дивана, дрехите си, рамото на човека, който гледа с мене. Ама иначе го играе, нали, много тежка. Ама да, примерно, мале, това беше един полет до Америка, 8 часа, аз направих огромната грешка да си пусна да гледам Клетниците. Аз съм чела книгата. Не знам обаче какво случи с този филм, това е новия мюзикъл с Хю Джакман. Ей, богу, през 5 минути рев, суполи, кошмар! Отвратително, този човек, дето стоиш до мен, сигурно се хвана за главата. Аха, аха, да се успокоя. И вече става нещо много тъжно и аз пак... 8. Имам проблем с довършването на нещата. Не знам дали е защото просто ми писват, но мисля, че понеже съм по-сантиментално настроена и много си къткам работите. И добре, че си местя местожителството доста често. Защото иначе сигурно щях да имам към 30 опаковчици на парфюми с ей толкова на дъното и не изпръскани, защото си ги къткам. 9. Първото видео, което качих в YouTube, беше през далечната 2010 година и беше естествено видео за Хелуин. 10. Имала съм към
8, мисля, различни разцветки в косата си. Всичките са били естествено цветни в синьо-лилавата гама. 11? Бъркам ляво и дясно. Това е отвратително, при положение, че побърнем се смятам за интелигентна личност, бъркам ляво и дясно и то по изключително глупав начин. Буквално трябва да се замисля коя посока е ляво и коя е дясно. Че побърнем се смятам за интелигентна личност. И много често ми се случва, ако примерно си мисля да завия на някъде и питам все пак на къде да завия, взимам посоката, в която аз съм си мислила. Обикновено грешната. 12. Това вече почна сега трудно, така че ще започна да изписвам числата тук. 12. За приятелите си бих станал съучастник в убийство. Аз съм човека с лопатата и алибито. Ходила съм да превирам плачеща влюбена приятелка в 3 през нощта по пижама с колата си. Е, с колата на тази да, аз нямам моя кола, но да, ходила съм. 13. Любимото ми число, между другото. Бонус факт, това беше 13.1. Така, 13. Аз съм човекът, който в магазина или по улиците денси. Дори и да не съм със слушалки. 14. Аз мразя да пътувам дълго време в кола или в автобус. Просто не ме свърта на едно място, но съм правила роуд трип в Америка. Не знам как си го причиних и от тогава имам болки в кръста. Еги не. 15. Аз съм снакър. Просто обичам да гриза нещо постоянно. Пак отчасти го давам на това, че съм нервна и трябва да правя нещо с пръстите си, но винаги имам нещо сладко в чантата си. Винаги. Започвам видеото от този край. Тук държа своите гримове на тоалетката, тук съм закачила няколко бижута и самото бюро, което е от Юск, има 2 чекмеджета. В дясното чекмедже, просто защото е до главата ми. 16. Любимият ми герой е Star от детското Stars vs. The Forces of Evil. Буквално аз съм нея. Ако сте го гледали, това съм аз. Ако не сте го гледали и искате да разберете какъв човек съм, гледайте го. 17. Много откровен факт. Когато бях малка, исках като порасна да стана Хорейшио. 18. Когато бях малка, се гризях ногтите. Дори нашите, като бях малка, ми купиха горчив лак, за да не си хапя ногтите, но свикнах с него. Сега просто ми оставил навика да си хапя пръстите и да ми следва в устата, но това е добър пример, че хората успяват да се променят към по-добро, но нещо от лошия навик остава. 19. Ставам супер активна нощем към 1 часа, особено когато става въпрос за подреждане. Мисля, че просто не мога да си легна, когато е разхвърлено, не съм сигурна. И после към 2-3 огладнявам. Когато бях ученичка, нощем се промъквах много тихо на тъмно в къщи, защото не живея в къща и се чува абсолютно всичко. Та се промъквах на тъмничко, отварях хладилника и ядях кашкавал като пълна мишка. Направо от питата. Е така. Още го правя. 20. Аз съм голям кръг. Като цяло съм късметлика в общия план на нещата. Родителите ми са пълни пичове. Най-сетне имам нормален приятел, доколкото някой, който може да живее с мен, е нормален. И относно гаджетата в миналото ми, това е съвсем друга тема. Но наистина ми се случват за малките неща. Аз съм абсолютен кръг. Пример. Първи курс. Успях да включа пожарната аларма в общището, защото само се суших косата. Втори курс. Първия ден в новата си квартира включих пожарната аларма, докато готвих нещо на фурна. Как е възможно? Е, сега преди 2 седмици не успя да се заключа като хората в една туалетна в едно заведение, без да знам, и един мъж влезе вътре. А аз бях пугащ резон. А вие знаете какво става, когато си пугащ резон в туалетна, нали? Трябва да свалиш всичко. Ето такъв дебил съм аз. 21. Зарибих се по гримове покрай Хелоуин. Обожавам Special Effects гримове, обожавам Body Paint, кръв, защитилости, черва, абе, total love. 22. Когато бях мъничка и исках да имам шини. Никое дете не искаше, само аз исках да ми стана чуди човек. После ги носих по почти целия си съзнателен ученически живот. Be careful what you wish for. 23. Мразя черничкото на края на бананите. Отвратително ми е,
Даже си отварям банана от, от долната страна с ногти, рискувайки да си нахоня ногтите с банани с това черничкото и само и само да не има шанс да попадне това нещо в дайджестив системата ми. 24. Обожавам Елвис Пресли и неговите песни. Всъщност, любимата ми песен е Can't Help Falling in Love и искам на тази песен да е първи ми брачен танц. Всъщност се заребих по Елвис Пресли, защото имах едно гадже, което ми пееше Devil in Disguise и Бог знае, че и той даже не съзнаеше колко е прав, като ми пееше тази песен. 25. Аз съм циничен човек, но пък вярвам в истинската любов. Това е края на това видео. Надявам се да ви е харесало и да сте ме попознали малко по-добре. Ако, нали, съм ви интересна като човек. Споделете ми един рандъм факт за вас долу в коментарите. Примерно, и вие ли харесвате Хорейшо? Обичате ли черва? Мразите ли черното на бананите? Много ще ми биде хубаво интересно да ги прочета, така че feel free да споделяте и ви пожелавам един прекрасен ден след обед, вечер, утро, среднощ или когато иде времето, когато гледате това видео и благодаря, че гледахте!